Здравейте, Майничка, чакайте малко, къде трябва да гледам, къде? Тук, да. Здравейте, Майничка, аз съм Борис от Слот, намираме се вкъщи, на здраве, т.е. в кухнята съм. Остана епизод 100. И тъй като аз не съм някоя мишка, къде да се крия, разбирате ли, епизод 100, след малко почваме го, нека нещо да стане, казвам ви, ще бъде яко депозит и много, много, много дебело. На дебело, майка. Епизод 100 мисля да спечелим. Минималното, което искам да спечеля, е 5000 евро. Оттам нататък, каквото дойде при Кятвърсен. Айде на здраве, аз съм Борис Ослот. Давай да ги дъним. И така, майнички, вече на живо. Ха, миксира го, бе. Стана супер селската, ама кот и пук. Важното е, че се оправим. Залог. 10 000 евро. Добре дошли в епизод 100. Играем Buffalo 50. Ендорфин. Защо? Buffalo 50. Защо ендорфин? Едно, че искам да хвана бонус, и то някакъв лут бонус, защото Buffalo игрите наистина понякога откачат и могат да те направят яко екс. И другото, което е, ендорфина има дубъл. Мисля да рискуваме. 10 за 15, по принцип, ще съм много по-доволен 10 за 20 000, така че давай да почваме, каквото стане, стане, стига съм говорил, епизод 100 и честито да си кажем за нов бонус. Може ли така да почнем? Не, окей. Честито да си кажем за новите братя и сестри, къде са присъединили към канала, видях, че са 30 и нещо бяха. Ама 31, 2, ама 3, ама нещо, някъде там. И друго ново, което се е случило. Освен че снощи много се напих, бях във Франкфурт. Другото е, че главата ме боли. Е, че сме епизод 100, е, мене, и трябва да почнем да вадим пари. Е, така. На път на, на душманите. Благодаря за коментарите, които получавам. Благодаря, че сте с мене. Евала, шаренко да не става на очите, всички сме комарджи. Не знам, що обаче ме е притеснено. За първи път да ме е притеснено, кога трябва да говоря. И аз знам защо е така. Защото наистина ми е много свинско, пичове. И мили дами. Явно имам и дами в колектива вече. Ще... Няма да сме само мъжка компания. Айде да съм по-културен. За нежната аудитория. И така. Викам да хванем нещо, а? И ще го обича сега вече от тук нататък по-спокойно. Стига да направи достатъчно думи за епизод 100. Да. Дай, дай. Аз мисля, че тази само средата му е да ги яде. Знам, че има бонус със сигурност. Обаче това е хубавото, че тая има дубъл. И ще лашкам дубъл. Вие знаете, че аз много обичам да дублирам. Който искаше да му ги спирам, чакай малко да ги поспирам, така че много фащати. Специално за те, които искаха да спирам, спирам до 7000. Пичуй, направо пръстът ми се свана, бе, мен. Обаче да спирате така на 50 евро вратки, се трябва да бати ненормалната психика да имате. Аз съм махмурлия, така че... БХ. Между другото, снощи играхме и машини. В Франкфурт обаче едно наше сънародниче, българче, много срамежлив от камерата и
И с стъписа. Фанахме бонуси, ама не сме хванали нещо особено. В смисъл такъв. Те тук е в Германия, аз някой път ще ви направя стимаро видео. Защото е забранено. О, минахме 7000, добре. Зле почваме, но надявам се нещо да се оправи. Независимо от епизода какъв е, ще го кача, дори да не печалив. Да, те са лаудови между другото. Аз не обяснявам, ама вие мисля, че се сещате. Искам да го бия. Тарам, там, там, тарадам. И съм за първата карта. Тарам, там, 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 там. Ес бе, майка. Това вече няма да го бия. Тарам, там, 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 тири, дам, пам, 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 пам. 100-тен епизод. Дано има още много по 100. Само не да сме живи и здрави. То, че сме болни от комара, болни смеяме. А пичове, между другото, вие където обичате рисковата игра така, аз според мен на дубъл повече може да се напрати. Отколкото на спирачка. Дали всеки си има някакви такива теории, обаче моята теория така. На дубъл се направят много повече, отколкото на спирачка. Защото аз съм ги правил. Аз ви се правих тук на шматка, че не разбирам машините, глупши щуроти. Толкова добре ги разбирам, толкова пари съм потънал в цифри, няма да говорим, че... Че, айде, да не издавам, че съм от Пловдив, че. Ние се викаме че, чикаме. Айде ще бием една малко сума. Мале, не съм правил сесия колко? 2 дена. И чакай на отхол съм отвикнал. 2 дубла да ги изпраскам. Берекят ще стане. Добре, ще почнем. Между средна и предпоследна, предпоследна. Средна. Куртата е мляко, кравата е мъжка. Така, вие дамите там, чат път си псувам такъв, ама... Ако ни ви харесва... Може да напуснете. Свободни сте да напуснете. Няма да ви се обида. Така. На голям доволно не ще да такова. Майко, така си го мисля как си направя епизод с това някакси такъв юбилеен. Ама най-различни мисли ми минаха през главата. На коя игра да играя това, но и... А също време искам да съм различен и аз съм различен. Тоест не, че искам, пак тъпо се изразих. Аз просто съм различен. И затова, кои игри играете, според мен монетата има 2 страни. Чакайте сега, че това ще го бия със сигурност. 800 за 1600. Тарададам. Давам ви време на вас, коя карта сте избрали. Тарададам. Тарададам, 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 тарададам. Последно. Тарададам, предпоследно е било. Лошо си, Дваров, лошо. Но все още имаме капитал. Тарададам, тарададам. Трябва някаква музичка да вкарам леко. Ама не е постоянно чат-пат. Само, че не ли там YouTube имат някакви такива глупости щуроти? Дай монета, бе. И това. И... Трябва да видя с моят приятел и колега по YouTube. Той се занимава с колелета Иван. Оля, как му беше YouTube канала? Иване, сори майка, обаче ще забрех YouTube канала. Ти трябва да се рекламираш. При мен е безплатно. Той има чатка сега как стоят тези работи, защото аз съм... Стига, бе, майка му стара. Така като отворя двойка, направо пак там ще натисна. Аре, гледай си работата.
Той ме отваря туно и има някакъв сайт, където трябва там да си плащам нещо между 30-40 евро или колко беше, 20-30 евро или 18-28-38 нещо такова ми каза, не помня, нещо на 8 завършваш. И там можеш да си качваш музика, в смисъл такъв, ти си платил правата и можеш да използваш YouTube, нищо не ти казват. Аз трябва да го видя, той си качва такива музики. Той е професионално от всякъде. Това ще го бие. Професионално от всякъде си има апаратура, глупси, щуроти, компютри, мампютри. Той е луд на тази тема. Аз съм Аджамия. Нища бонус! Епизод 100 нища е бонус! А така. Епизод 100. Дрън, дрън, това пляс. Или казано на немски, шай сигар. Който е разбрал, разбрал. Който не, да е разбрал. Пресъхна ми устата, бирата е в кухнята. Аз съм в спалнята. Така че сега ще отида си я взема. Много искам да я печеливш, Майна, честно. Не знам що. Искам да имам бонуси, монуси. Три игри бях набелязал. И ще видим се. Надявам се да не приключим стая. Два пъти, ако ме пуснеш да го биеш, е добре. Един. И един е добре. Берекята. За сирома и ора пак е пър. Я пишете от коя част на България сте ви, мене. В смисъл те, където... сега не искам всички там да ми се изреждат и... Все едно... Само ТК. Или там, какво беше... Дом съвет. Да ми пишете адрес и глупши турти. Ама те, където постоянно следите тулнови. Напишете откъде сте мои да... имаме някаква обща тема и така... между игрите да си лафим. В смисъл аз ще ви лафа тулнови и вие после мои да отговаряте. Как да ви го кажа? За лайф още... не знам, мене, лайф... много време иска, пък нямам с такова време. По-нататък, не знам. По-нататък, може с видео, като е батика за канала, ама... това сега няма да е в близко бъдеще. Близко бъдеще само глас и чат пат е такива някакви кратки видеа мога да ви правя. Защото... не знам. Иска много време, търпение. А и както казах, може жилището да сменяме. Може да ходим към Касел. И сега даже гледаме къщата с голям сутерен. Полумазен, нали знаете кой е там? Където на половината да има прозорци. На половината да е под земята и другата половина да е над земята. Защото с жена ми искаме да... опс, това не трябва да натискам. Всеки трябва да си има собствено помещение за бизнеса. Трябва да ни е такова стая, където да правим... тя да прави там снимки, мимки, глупси штурци. И така. 50 евро ми показва само високи карти и почва да мандраза. Ето, има реши. Чапо. Чапо! И там вече тогава мога да си направя някакво такова мъжко отделение. Не, че съм лишен от мъжките си права, даже много добре. Става. С нощи бях цяла нощ да се разцепвам. Прибрах се в 6 часа сутринта. Те станаха в 7. Нямам проблеми с жена ми, обаче с дъщеря ми имам проблеми. Да ставам, да ставам. От 7 сутринта, вярвате ли, че до 11 съм спал не повече от час и половина. Малката, тъмън задремам вече, такъв заспивам, малката
Папа Алштейн, папа Алштейн. Скуби ма, дърпа ма за ушите. Дай бонус вече, де. И нищо, много трудно, бе. Скуби ма, бе, да право полудява. И така. И днеска съм направо един от Морлия и пих една бира, викам ай да ма светни. А много го планирах за неделя епизода, викам ай. Защото те от вас къде сега ма следят. Гледам, аз се гледам просто. Горе-долу се научих тук по статистиката и ми става ясно. Има много такива неабониращи се. И сега момента да ви кажа бонус и абонирайте се за канала. Добре, само абонирайте се за канала. Бонуса още го се дърпа. Като се дърпа, дръпни го и ти, бе, ама нищи. Не сака, братко, не сака. И... колко и 4% от те, които гледат, сте абонирани. Останалите са шанаджийската. Що така е мене? Абонирайте се, бе. То си е за вас, бе. Става ми 1000 абоната. Става ми 1000 абоната и такова. Почвам да вземем и там голямата пара. Направо невероятно голямата пара. От 20, 30, 40, 50 евро. Майната ти. Не на вас, на дубъл. На месец. И получавате подаръци, така или иначе гледате. Това ви пречи да натиснете и абонирам се. Ни ток плащате за това, ни вода. Така че... Така че сега един дубъл да направим преди бонуса. Със сигурност трябва да е бонус, че 10 000 евро съм ми вкарал. Не 200-300 000, 2000. 10 бонуса. Стига да ти само така ме баш. Вау, единствената печеливша беше това. Единствената печеливша. Това ще го взема. Че паднахме под 5000 пък. Не вярвам да му пусна дама. Някак си логиката ми се обади. Тадам, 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 пам, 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 парам, пам, пим, пум, пири, пам, парам, пам, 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 нище. Тарададам, идум, идум, тум, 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 тум. Е, това е човек, като е махмурлия, играй комар на много пара и в момента даже може би сега такова ми е кеф, че съм отморлия, защото може повече да ме боли. На 50 евро, братката, ама сега ме едно такова... Айляшко. Айляк, майка, айляк. Айляк, айляк пък аз. Айляйк. А, може един лайк да ударите. Айляйк. Сега ще ме наебеш. Знам, та аз... Кочко мръсна. Но се си мисла да пия пак там, където бих. Добре. Е, то всичко печелило. О, мамо, всичко губи. Тирим, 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 тидам. Парам, пам, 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 пам. Отивам да пуша. Отивам да пуша. Но жена ми не знае, че вкъщи пуша. И си мълчете. Да. Заради малко не пушим вкъщи. Аз ще отива кухнята да изпуша една цигара и след това взема ароматизирани свещи, като ги запала и всичко изчезва. А жена ме изпрати при майка и... Така. И въпускам на автомат, не сме пробвали. Айде да хванем вече бонус. Че половината пара замина, а няма бонус. Няма бонус. Половината пара изчезна, а няма бонус. Няма бонус. Ако на дует ритон го изкарах от 80-те. Костума е на Филибето. Аре, ма, дай там 3 стинки. Добре, за да ми идва настроението.
Зе да ми идва настроението за комар, пичови. Просто зе ми идва настроението за комар. Така че... Автомат зе... Да даде някакви печалби там, 5-6X. Тридидън. Ай, да сцепа кръка, да изпушена. Малека ставам, как ма боли главата. Ай, чак с черно ми стана, чак ти малко, че им прилуша. Станах рязко от леглото и направо ми прилуша. Е, само тая котка е дала там, ще се не види котката. Да мяса там, да прави илюзия, че е бонус. Пис, пис, писано, пис, писано. О, даде над 1000 евро. Юбре, курорте, ари, отпушвай се, дай ги сега вече. И бах ти, кой шанс това беше, Мари? Аз между другото тая мислих, че е бъфало така. Насякъде монети, където може се падат. Стандартно буфало. На тя друг шип. Ама пък за сметка на това тепа буфалото тук се лао да види, така че това компенсира. Гледам аз, гледам. Пие си бирата и гледам. За няколко врътки два шанса за бонус. Ама съм въосявал вие да го хванете сега. Обаче много търсене линии има. Знам, що обаче Америка, Германия много играят бъфо игрите. България не знам дали ги играете. Но пак ви казвам, моя канал си е моя канал, не ме интересува другите какво качват, да се прибарват на едни и същи игри, кой да хвани повече. Въобще са ми толкова смешни, като деца в детската градина са направо. Ма всички ти! Единия като качи едно видео и в следващия месец се гледат само тези игри. И то най-вече гледат Петров. Всички гледат от Петров там. Защото, ей, бонус! Трябваше Мики Маус по-рано да му каже името да даде бонус. Да, ще му викам Мики Маус направо. И само 5 врътки ли бе, мене? Коя игра съм влезнал, бе? Май да носа някакви 5 брутални поне. Добре. Може и един екран буфо. Сигурно на 1-2 евро може да го направиш, ама на 50 евро. Сложим. Дава ли на 2 монети? Мале, аз съм на ших. Чакайте. Това ще го бие. Това ще бие... Първа. Добре. Първа, една прескачам, предпоследна. Добре. Мамка му. Мисля, че е в средата. Честно ви казвам, мисля, че е в средата.
Защото има такъв дуба. Първа крайна, една прескача средна, крайна. Не, е първа предпоследна, една прескача. Чеса, първа предпоследна. Една прескача, една прескача. Да, среда. Дай бе, майка му стара! Тук щеше направо да ни върни баланса. Няма нещо, тя сега може да се ремашира. Айде, ремаширай се. Бих ти дубъл. Бих ти бонус. Не. Само да не си прибах видеото, честно. Защото чат пат така да му е... Скрин рекордер. Се ебава. Само сега да не прибах видеото. Абе да съм го приебал. Не е било умишлено. Ближа рани в момента. Колко бяха? 2000? И 4 за 4800 бяха, нали? Ах! Ах, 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 ах. Не е грама. Не е грама. На един от любимите ми е дубали, ма не е игра. Няма нищо. Случва се. Айде пак малко спирачка. Лошо с Едуаров, лошо. Е, мале, 2200. Исках да ги бия, но... Е, това, е за това мразя на спирането, пичови. Добре, асансьор стана роз. Дади 2200. Ама исках да ги бия. Дай един дубъл да видя какъв дубъл ще дадеш. Пример, ако предположим, че е същия. Тука? Не. Хубаво. Добре, че съм ги прибрал, значи. Защото щях там да играя, предпоследната. Предпоследна. Няма печеливши. Ако щеш... И предпоследна игра и няма печеливши. Имало ли сега една. Значи на следващия ще са две или три. Тоест... Стига де, стига де, бунач ма вече. Три печеливши и аз няма да отсева нито една. От една турба... Мандарини, аз портокала хванах. Е, пак много бързо става филма ми, мамо стара. Пак е не 575 евро имаш. Докато си махна пръста...
И пак бе. Добре. Добре. Пак там бали. И пак два. Те, брутална си направо. Почваш да ми лаеш по нервници тъкани. Добре. Е, попасо, попасо, ай. Казва на сръбски пишки ти матерна. Сега в края поп. Жокер. А там е пак поп. Майната ти. Ах! Ендорфина направо. Гачи ли ма знае, че искам на 100% да се печива днеска и се еба и яко. Бонус, да се радвам ли да плача ли? Дай сега един екран бъфало. Аре, позитивно. Бонус, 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 бонус. Бой! Ще спирам. Добре, и нас спирам. А последната ли беше? И пак такова. Това предния бонус не беше пак толкова зле. А! Ти сега ще ми дадеш такова. Какво даде, ма? Супер! Браво на те, където коментираха. Аз ги спирах, нали? Не, не, това няма го убия вече. Добре, пак сме в играта, момчета, и безплатни. Е, опитай се да ги спръни, стана филм. Я видим, каква ще да е. Ой, масо, каква да е? Ама аз всъщност мога да проверя картата, бе. Виж какъв съм бавен. Що ли проверих карта? Може да ме даде някаква двойка или нещо такова. А не, аз проверих, нали бе? Проверих ли? Оле, не помня. Добре, звале, звале. Добре. Така, пичове, наближаваме началния баланс. Бях се отчаял и вие, мили дами. Бях се отчаял и такова, ама сега пак ми дойде някакси настроението. Не знам обаче добре, че съм отмурлен, майна, често. Такъв айляк ми е, ама такъв айляк ми е, че си нямате на идея. Ритататегш! Вижте. Само да завида, за една секунда аз записвам. Добре записвам, защото я чакай малко, какво стана? А, добре. Видяваме се там една простотия. Ама не. Бау. Мяу. Та
Да така на редовници, къде да гледат видеята, очаквам да пишете откъде сте. А за те, които не са се абонирали за канала, абонирайте се. Обаче с нощи ви кажа, в Франкфурт беше пълно с румънски сиви гълъби. Ама пълно! По улицата дърпат хората. Пари искат, ама цигания. Те са напили, джобът ги направо, ти казвам лудница. Полицията не може да се разбере с тях. Направо кой каквото иска да казва за наши си, ама наши си са супер. Те румънските са направо най-лошото. Е, взех да говоря за тях и гледай какво става. Бонус. Бонус! Бонус за 635 евро. Нали толкова даваш? Ще го дублирам. От сега ти казвам, ще го дублирам. Трети бонус имаме. Поне и бонуси хващаме на 50 евро. Въртката, добре сме. Не се дърпа да го ева. Така, 275 хванахме. Станаха 310. 635 има време. Освен ако... не даде по-малко. А, имаме още една вратка. Този път по-малко. 545 евро, или т.е. Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, дами и господа, 10,9x. Мяу. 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 Майн гуте. Майн гуте. Ген ми в тен зак ещ. Фадамта шезе. Блоде ку. Говно в малина. Е смърда. Оданах. Да. Да! Не усети се на немски език да говоря. Ей, направо ми дига нервите. Стига, ме! Дишаш, издишаш. Дишаш, издишаш. Не знам на това видео дали ще мога да сложа 18+. Ама аз на всякъде отдолу пиша 18+, Борисов свод, бля, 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 бля. Така че, защото не знам дали ще мога да обработя, не знам колко памет имам. Защото бая дълго видео ще стане, това мой час да мине. Ами сега, ако прибера 4200, ставам с начален баланс. Няма много мисля, иска да натисна крайно. Стига бе, майка му, дейба мръсна!
Пак тя крайната ме и бе. Ей, и пак крайна ме и бе. Лято при вас, тук при нас в Германия още гарги има. Не знам дали ги чувате. Ще удара един от добъл маяк. Казвам ви. Ние направят 10 000 евро, добъл пък на. Дай един бонус да го бия, ма. Аз до сега бонус не прибрах, всичко го бих. Ей, след това голям дубъл и спря. Спряха го това. Добре. Крайна. Пак крайна. Стига бе, стига бе, бахци. Как бе, всичко е добре, когато свършва добре. Така че... Седнаш крайно. Викам жокър или асо или поп. Ще ми яде. Защото много пари взе на дубова. Аз заради това ги пия. Сега крайна се разцепва. Крайна пък, на. Да?
Ай, стига ли? Бонус. Четвърти бонус да видим. Две бяха по 10-12x. Трети там. Двата бяха по 13 или по колко, другия беше 10,9. Ай, давай. Това ще по-зле. Дубъл. Че не автоматик турбо да видим какво ще направи. Трябва някъде да избухне, защото балансът е много зле. След това не е дубъл, но предсак. Пак завъртях телефона, дърво да не съм го предсекал. Еми, моите хора, това беше епизод 100. Чакай да бия дубъл. Може ли? Може. Не може. Така, майнички, това беше епизод 100. Отива към своя край. Освен ако не стане чудо. Но, както се казва, не губи кураж и има следващите раш. Сигурно днес ще направя епизод 101. Сигурно не вярвам да е 10 000 евро. Ще е по-скромен залог. Не знам, мисля го в момента. Аз съм си направил специален лимит. Колко мога да играя. Така че... Един вид, че ставам VIP клиент или както там се води. Де да ги знам. Със сигурност такъв залог, като правиш, ти обръщат внимание. Предлагат бонусчета, малнусчета на майка ми. Въобще нищо не искам. Не искам играя, даде ли нещо, вада няма да привъртвам, да ми ревъртвам, да ми стават началници на оная работа. За дамите говоря, да ми стават началници на морковчетата. Нали, по-културно. За вас, мили момичета, 6, и колко проценти. Останалото сме коч компания. И бонус на майци. Така, който не се абонирал за канала, да се абонира. Аз съм Борис Освод, дай един бонус. Не щеш? Ако щеш, отварям си една бира. Thank you.
И най-важното за те от вас, където коли си, като той сега прави някакви сесии там, епизод 100 да е печелив, ще не е качвал там 3 дена, 2 дена или колко не съм качвал. И коли ви кът сега, и ми не е печелив ш мене, не познах ти. Чакай, да го спирам това. Хубаво, аз бях Борисов Слот. Чай, още една братка има така, какво да направим, 30 евроса. Айде, бе. Какво стане, бе? Не, 1 евро твърде малко. Айде, да не става дълго видео, аз бях Борисов Слот. И до епизод 101. Ще се срещнем там. Чао, чао.